Здравейте, аз съм Ани и днес ще ви представя топ 10 най-бързите животни на света. Номер 10 – вилорог. Тази елегантна антилопа е най-бързият сухоземен бозайник в Северна Америка, достигащ скорост до 90 км в час. На къси дистанции вилорогата антилопа или вилорогът не ще успее да надмине гепард, но с лекота ще го остави за себе си на всеки по-дълъг маршрут. Завидната издръжливост дава възможност на вилорогите антилопи да извършват продължителни и дълготрайни миграции ежегодно на стотици километри. Номер 9 – риба меч. Интересен пример за равенство между роднини. Различни източници определят или атлантическата, или тихоокеанската риба меч като най-бързото морско животно в света, достигащо скорости между 100 и 130 км в час. Изследване, което дава надмощие на атлантическата разновидност на рибата меч, е установило, използвайки магнитно-резонансна томография, че в нейната горна челюст се намира сливица, която произвежда масло. То се разнася около главата на рибата, образува своеобразен плъзгащ се балон, намалява челното съпротивление и триенето с водата и по този начин спомага за увеличаване на скоростта. Номер 8 – черен марлин. Максималната скорост, постигната от друга разновидност на рибата меч, черен марлин, е 130 км в час. Измерване е чрез бързината, с която влакното на въдицата се навива при улавянето на рибата. Това, разбира се, е до някъде противоречив метод. Дали в този момент лодката се е движила или е била неподвижна, по каква линия е плувала рибата, по права линия или се е опитвала да се освободи чрез завой и криволечение. Така или иначе не е изненадващо, че с такава скорост черните марлини са много популярни сред любителите на океанския спортен риболов. Номер 7 – бразилски сводноопашат прилеп. Този прилеп е най-бързият сред събратята си, като при пикиране развива скорост почти 100 км в час. Бразилските сводноопашати прилепи живеят на големи колонии, които понякога наброяват милиони индивиди под мостове, в пещери, както и в изоставени запустели стари сгради. Вечерно време те излизат едновременно на лов. Номер 6 – гепард. Гепардът определено не покрива изискванията за най-бързо животно на земята, като отстъпва на някои риби, птици и даже насекоми, но все пак справедливо носи титлата за най-бърз сухоземен бозайник на къси разстояния. Скоростта, която развива, е над 100 км в час, като набира ускорение за 3 секунди от 0 до 100 км в час. Номер 5 – колибрито калипта Анна. Максималната скорост на тази птица е 80 км в час. Това на пръв поглед изглежда не особено и кой знае колко впечатляващо. Но така е само, докато не вземете предвид размерите й. Кристофър Кларк, биолог от Калифорнийския университет в Бъркли, изчислява, че при такава скорост колибрито изминава 385 дължини на тялото си в секунда и по този начин изпитва претоварване от 10G. Претоварването на космонавт при излитане на ракета е 8G. Номер 4 – остроопашат бързолет. Тази птица достига почти 170 км в час скорост, което превръща в една от най-бързо летящите. Живее главно и най-вече в Азия и Австралия, като рядко и само от време на време благоволява да ни посети в Европа. Номер 3 – конска муха. Всеки, който е бил преследван от такова хапливо същество, знае колко е бързо. Ентомологът Джери Бътлър от университета в Флорида твърди, че възрастната мъжка конска муха от вида хибомитра достига скорост над 144 км в час. Вярно е все пак, че е много трудно точно да се измери скоростта на насекомото поради неговия размер, нелинейността на полета му и други фактори. Номер 2 – сокол-скитник. Въпреки че соколът-скитник в хоризонтален полет е по-бавен от остроопашатия бързолет, но пикирайки с леплячка постига скорост от 390 км в час. При тази му скорост неговият удар с нокът е така силен, че откъсва главата на жертвата. Номер 1 – кърлеж паратарстомус. Ако приемем като показател за бързина измерването чрез дължината на собствено тяло, тогава само горе споменатото колибри ще надмине кърлежа
Паратърстомус макропалпис. За една секунда той преодолява разстоянието от 322 свои собствени дължини. Ако човек развие такава скорост, тя ще е равна на 2092 км в час. Обичам ви и така. До нови срещи!